хора, тук сме с Мило, представи се. Айде сега тук ще правим канадска борба. Да видим кой ще спечели. Ако аз спечеля, вие ще ми дължите хюхоне той. Ако той спечели, вие му купувате. Така става. Айде. Ако никой не спечели, ние ще ви купуваме. Е така една търтка за вас. Давай. Давай бе, канадска бе, луд. Читър! Читър, хора! Я пишете в коментарите, виж какъв читър е. С една ръка, иначе не си мъж. Давай. Давай де. А да видят хората ви. С една ръка. Не държи така. Давай. Давай. Не дигай. Айде, бихте. Бихте след малко. Биго. Биго бе, мазна. Айде. Рапай.